Повече газ да е. Много место. Чува се, бе? Чува се, Костев? Още да видим дали се знал. Може ли? Дали се знал. Който да съм го поставил преди 2 минути. Бърса, добре. По трасето номер 21 Румен Белчински, кандидат Борисов Кулов и номер 20 Теодор Енев и Минчо Павлев. На старта е готов номер 19 Арсен Иванов, кандидат Георги Симеонов. Отново специални благодарности към организаторите на състезанието в Нови Искър по любителски офроуд. Офроуд клуб Нови Искър 4x4 Екстрим със съдействието на район Нови Искър под патронажа на кмета инженер Валентин Котов. Специални благодарности към генералния спонсор Тояга Саунд, спонсорите от Овакам, Томеги на Стена ОД, комплекс Слънчева перо, бензиностанция Озон, Атлантик Нет и Софийска вода АД. Изтяне колчето как е, татко? Лентата. Само лента? Можеш ли да дойдеш тук, татко? Там едно колче. Добре. Какво му трябва? Финал за номер